Stuck? Eh. 3 away from your next hut, okay. The fuck, това беше буквално при мене. Него се спамват повечето. Но то си изглежда, че аз си ги фащам. За какво? Хе-хе, този път го успях. Имам 3 шапки. Е, той се шифтва. Успях, вече съм с... Добре, аз... Си хващам това, което е. Вау! Това си има достатъчно много чаши. Това си го изпих. Това си го... Окей, губа. Панама, Unlocked. Оу! If Unlocked, Панама. Quit. Не. Store. Tap see what you get. Animal pack, 3 new animals, 6 new hats, fancy picnics level. Колко струва? Искам да играя заради кучето, the dog. Such game, much game. А, ето. Steam. Shit. I can't see shit. Окей. Okay. Видим докъде сме. Че има булет. 1-2 часа е вече. Учи има булет. Това не говори добре за мен. Каков? А, чакай, бак, скоро так. Какво е това? Мускули! Без 93. Искам да съм се тази, готинка. Не, искам. Уоп, уоп, уоп. Quick scroll. Виж как ми седи. So cool. Добре. Оп, готова. Не мисля, че ще ме излъгне. Не можах засечи точно преди да... Да-да. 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 Da da da. Such power, much power. Such shapki, much shapki. Overskoči go. Ole. Ех, изгубих едната шапка.
Wow, тук съм сагнал, поне. Ех, изгубих си едната шапка. Вау, как ги носи? Сега не бях се замислял как ги носи. Не, не ми засече. Вау. Давай. 157. Ех, късно. Ауч. Урли. Това не говори добре за мене. 229. Йорск. Взех я. Фез. С тук ще си взех фез. Искам другата. Значи целта ще ни е да фанем всички шапки. А те са скоро так. Да видим само колко са другите. Тези мускули. Те са 2, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. 20 шапки. Искам с Феса малко да поигра. Да искам да го видя как изглежда. Колко Феза мога да събера на едно място. Сам съм. О, ето. Сега се досетих за какво става въпрос. Хе-хе, си имам фес. Всички хора знаят, че джентълмените така си носят шапките по пет. Вие нищо не разбирате. Какво разбирате вие от джентълмени? Един джентълмен може да събере 3000 шапки по време на бой. Опа. О, скочих. О. Опа. А, обуднах се. Вау! Не знам как е... как тая шапка пропусна. Как не ме оцелих. На това трябва два пъти да поскочиш. Ох, това мина през главата. Вау, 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 вау. А, обуднаха ми шапчицата. Хе, вече се изчакват. О, разкочих. 228 хайт скор. Снег 24 шапки. Опитам отново. Искам да направя повече, отколкото сега. On your mark, start! Оп. Оп. Ех, тая не можах да го предвидя. Ау. Стана сега на три шапки сигурно. А! Скочих. Хе-хе. Този път го измислих.